Иран изригва. Режимът на Мадуро се срива, а Китайската комунистическа партия е в пълна бойна готовност. Докато светът гледа смяната на властта в Венецуела и масовите протести в Иран, в Пекин цари страх. Властите се опасяват, че сценарият от Близкият изток може да се повтори и при тях. Ето защо в Китай започнаха спешни мащабни учения за борба с безредиците в цялата страна. Интернет гръмна от видеа, показващи как партията мобилизира така наречените патрулни гвардейци, както в градовете, така и в селата. Вижте екипировката. Прозрачни щитове, палки, полицейски кучета и тежко въоръжение. Властите дори ускоряват набирането на доброволци, които се кълнат във вярност на партията. Това не е просто тренировка. Това е подготовка на режима в Пекин за директен сблъсък със собствения си народ. Ученията съвпадат с най-тежката политическа криза в Иран от десетилетия. Валутата им се срина, токът спира, а корупцията е навсякъде. Хората в Иран вече нямат какво да губят, въпреки опитите на режимът в Техеран да спре интернета и да изолира страната, информационната блокада не работи. Хората използват сателитен интернет, за да покажат на света горящите улици, банки и правителствени сгради. Междувременно, споменът за падането на Мадуро във Венецуела ужасява диктаторите. Кадрите на празнуващите хора и разветите знамена на свободата нанесоха тежък психологически удар върху авторитарните режими. Китайските социални мрежи, въпреки жестоката цензура, хората използват кодови думи и сарказъм. Под видеята на държавните медии се появяват коментари като «Днес Иран, утре Китай». Страхът отстъпва място на гнева. В Пекин гледат кадри от Техеран и виждат своето бъдеще. Те знаят, че искрата може да прехвъркне всеки момент. Китайската икономика буксува. Младежката безработица е рекордна, масови фалити и източване на капитал. Хората са отчаяни. Млади хора спят по улиците на индустриални гиганти като Шанжен, защото не могат да си намерят работа и нямат пари за наем. Социалният договор се разпада. Светът се променя пред очите ни. Венецуела и Иран са само началото. А в Китай режимът гледа и трепери.